Здравейте хора, днес ще правим анбоксинг с Мия на не всички неща естествено, на малко неща. Защото може би друг клип, други неща ще анбоксвам. Тук ще са най-хубавите неща. Тейце, нека започваме. Мия, ела тук, ела при мен. Не съм играл отдавна с нея, ела. Да, 6-7 левел. Мия, дай първо ти ей те с малките кутийки. Ей те с. Как се молтва? На мен ми е с на клавиатурата на телефон, на таблет, не знам, на телефон, на таблет едно и също. Едно и също е. Лени си. Да, ще се отваря с ли Мия кутийките, моля? Да, други какви има с такива? Ръжачка, кросбол, дагърс, файербол, катана, да. Нещо ми лакна. Да. Вижте, има Лахом, някакъв скин на Лахом има тя. Аз пък имам скин на Асаут райфъла и на Бъст райфъла. Искам да видя какво му си купал чопа. Махнай. Season Pass. Чакай, мисля, че има едни реклами, от които можеш да си взимаш неща. Нищо не стана. И, драги гости, таблета ми се изключи. Направо супер. Да. Ще се позабавим малко, хора. Забавим. Защото Мия иска да играе от таблет. Не иска от PlayStation, защото майка има честит рожден ден. Честита. Да, как го казах. Все едно ти имаш. Да, не съм голям ранг, съжалявам хора, че така троля с ранка се. Ама силвах едно пак е нещо. Не съм бронз. После ще играем няколко игри. Тя ще включи PlayStation, спокойно чу звука. Тейце има надежда, чухте ли? Да. Чакайте да питам нещо Мия. После ако тя кази не на този отговор, после на нея и се сърдете, не на мен. Мия, ще играем ли после на видео още игри? Дай не, за да... Хора, в другото видео обещавам, че ще играем игри само. Анбоксинг и игри. В това видео само анбоксинг, че нямаме много време и тест неща. Чак да питам колко игри. Не, после ние ще се играем после, естествено, ама следващия път с нов късмет. Защото някак е така опс. След като направим анбоксинга, да играем и да се опитаме да направим само Snipers and Knife only на клипа. Добре, само снайпер да играем или само нож или снайпер? Само снайпер и нож. Това е много лесно, това е easy. Да, ама ще играем ранкет. После ще играем так и тук има и игри. Има Free for All. Или не, Мия, дай следващия път. Окей. Да, следващия път. Боксвай! Запусни от най-гадните към най-хубавите. Според теб, май Джоли честовете са най-хубавите или скин кейсовете. Защото ти май няма сама. Аз нямам. Да, дай първо. Джоли честовете са ти най-хубави, ако имаш изобщо Джоли. Честовете, аз ги отворих на анбоксинг с... Ама нямаш нищо друго за анбоксинг ли? Не, отворих буквално с около 200 Джоли честа с кълнян. Миналия месец. Ама нищо ли нямаш сега за анбоксинг? Буквално нищо. Добре, аз анбоксвам, значи. Имам само 22 снежинки, буквално. Чакай, някой дойде.
Легден. Ми хора, Мия си тръгна. Оказа се, че... Да. Ще си тръгне. Аз правя боксинг. Да знаете, аз днеска отварям само и тест неща, нищо друго не отварям. Бе, добре. И тези неща за следващия път, и защото може и следващия път да не ги отваряме. Айде, ще отворя... Не, друг път. Тези неща няма да ги отворя следващия път, те ще си ги отворя с приятели, говоря, че няма да е на видео. Ама, другите неща, тези двете, да. Айде, цял хора, от мен да мине. Айде, Легден. Уп!